Здравейте, аз съм Богомил. Лекцията е за Хигс дебъг с крайен проблем. Така чува ли се? Там в дълното? Супер. Значи аз искам да питам кой знае какво е PHP. Добре, а кой не знае какво е PHP? За тебе знам. Добре, за тези, които не знаят, първо да кажем много бързо. PHP е език от страната на сървъра. Главно. Вече във версия 5 има и от клиентската страна и може да се ползва много добре и в аспект, както беше предната лекция. Но за това няма да се спирам сега, поне ще отнеме цялото време. Така, това е даже с нея. Така, има ли програмисти сред вас? Тези, които си изкарват хляба само с PHP? Yes. Така, да кажа за всички, които не знаят, че програмистите не знаят как да тълкуват грешките. Всеки, който пише, прави грешки. Няма начин. Когато направи нещо, излиза някаква грешка и после пита какво да прави. Въпросът е, че 90% от грешките се показват от моя голям приятел господин Паксера. Главното, което прави той е да ми покаже къде грешим, но не е как да го правим. Затова в следващия час ще видим точно кое показва как да го правим. Настройките в PHP за показване на грешките са нещо много важно. Понеже там се крие проблема в неправилното писане на код. Като си покажем грешките добре, можем добре и много бързо да направим така, че тези грешки може да не се появят. На Федората, например, когато инсталирах за първи преди няколко дена, може да ме похваля, защото бях на Windows. Грешките в PHP-то, т.е. в настройката на PHP, бяха направени така, че не се показват. След като инсталирах и Хигс дебъга, грешките ми пак не се показват и започна да се чуят какво става. Ако си сваляте готова, т.е. ако си сваляте дистрибуция директно от PHP и се компилирате сами, грешките се показват. След малко ще покажа точно как става, така минем набързо този материал. Така. Грешен ли е този код? Затова питах има ли PHP? Грешен ли е? Да. На какво е грешното? Липсва третата поне. Така. Нека да го изпълним да имам резултата. След малко ще го направим това, понеже не искам да сменям. Грешен ли е? Да. Браво. Как да разберем повече за грешки? Ето горе-долу е такъв. Такава грешка излиза, там съм отрязал малко нещата. В този начин на показване на грешките ние знаем само реда на грешката и че нещо е станало, ако не знаем английски, почваме да си душим главата какво е станало. Така. Питаме по форумите и всички викат, ти лут ли си, нали, такива елементарни неща да питаш, нали. Или пестваме такава грешка и отдолу, нали, 3 страници код и Рошевия почва да... Няма да кажа, нали. Пример. Можем да отидем да видим в PHP.NET функцията каква изпълнява, да видим примерите, да изгубим, примерно при първо срещане на някакъв проблем, нали, малко по-сложен от този, 2-3 часа. Което е нормално, разбира се, но защо да не го направим за 2 минути? Хоп! Така. Има ли друг начин да се справим с грешки? Освен да седнем с приятелите тук, да учим и да питаме по форумите. Има ли друг начин? Не. Добре. Винаги не, значи да. Така. Затова ще разгледам сега на бързичко Хигс дебъг. Хигс дебъг е разработен от Derek Rettans, който ще го презентуем между другото. Как може да си го инсталирате? Под Linux. Най-бързият начин. Тук имате инсталиран PIR, което се случва след версия 4 и 3 мисля на езика, може и да бъркам. Изпълнявате install Higs debug и всичко е готово. Следващото. Сваляне на такъв модул, ето там може да си го свалите. Но какъв е проблема? Проблема е, че свалите версия, която на вас няма да върши работа. Аз нощи цяла вечер се бъртах, писах за версия 2, накрая се оказа, че модулът ми е версия 1. И частите нататък са за версия 2, но демонстрация ще е версия 1.
и ще разгледам горе да подписат разликите между двете версии. Другият най-хубавия начин да си го компилирате сами. На този URL може да видите точно как става. Има и доста примери сложени. Така, минавам още по-бързо нататък. Хубавото е, че той се зарежда като Xampp Extension. Хубаво, защото няма нужда да прекомпилирате цялото PHP, за да работи с него. Лошото е, че ако сложите само ти навика. Хубавото. Другото, което е, че... Няма се сме. Другото, което е, че ако сложите един Xampp Extension, втория не може да сложи. Повечето от вас имат ползват оптимизатора, който се зарежда по абсолютно същия начин. И следващия не може. За сега Xampp още не казват защо това е така. Защо само един модул може да се ползва по този начин, главно техния. Но ако искате да ползвате XDebug, трябва да спрете оптимизатор, колкото и невероятно да звучи. Много лесно се настройва, това се настройка обаче за версия 2 на дебъга, който разказва за случката, няма как да тръгне. Но в демонстрацията ще видим как стана настройката версия 1. Но ако вие си свалите нещата, ще работите с версия 2. Така, виждате, че много лесно се настройва. Има 5-600, поне и повече настройки, които може сами да си промените, така че да върши идеална работа. Както казах, забелязаните проблеми, че така или иначе само едно нещо на Xampp може да ползвате. Не работи с оптимизатора, който бъде същото. Версия е по-голяма 4.0, вече почти всички сме минали на последните четвърти или вече на 5. Опа, аз бърках. Няма да забелязвам. Ако използвате XSL и функциите, няма да работи с тях. Надежда, как съм го написал, въпросът е, че когато репортнах бъг, само за 5 минути ми беше отговорено, което е наистина добро начало, защото процесът е в модул, е в процес на разработка и много голямо желание има в хората, тези, които ползват да репортват бъгове, за да могат да се получили наистина добър продукт, който върши една чудесна работа, който ще видим малко по-нататък. Ако съм казал 5 минути за обработката на бъг, т.е. 5 минути за целият процес, който беше. Хоп! Помним ли това? Ами помним го. Грешката му също я помним. Като види Иванова, не сме. Така, какво правим? Сваляме си този модул. Сваляме някакви параметри, които ние си искаме. 2-3, за да може да видим какво прави всъщност. Рестартираме HTTP или го стартираме много, ако не сме го стартирали. И отново стартираме горния скрипт, т.е. предния скрипт. Ето този. Пак излиза грешка, нали? Ако не излиза, ще да е много добре наистина. Каква е грешката? Тук дойде време за малко какво? Демонстрация. Обаче сега просто да направя сега демонстрацията или после да направя. Айде сега ще направя демонстрацията на целия процес. Тя се чува. Добре. Много жици. Ха-ха. В смисъл не мога, нали? Големи жици. Така. Сега ще ме изчакате малко да работя с гръб към вас. Иде. Ето ги нещата от PHP init. Най-долу съм го сложил, но съм ги коментирал за сега, за да може да видим какъв е процеса без дебъг и с дебъг. Правилно, ще държи. Малко грешки, които са нормални.
функцията за грешка. Точно така. Да, за справяне с грешки. Има някакви грешки, които не могат да се справят от да опит. Ето предната грешка, само че тук се използва непознати функции. Как си дай? Мисъл, грешка от един ред, което ни уведомява, че има някаква функция, която PHP-то не може да познае и къде се намира. Нека сега да си пуснем с няколко параметрите. Този, които са повече за версия 2, която се оказва наистина чудесна и търсих функциите в версия 1, се оказва, че ги няма, но това не трябва да ни спира. Ето, тук също. Ето тук. Айде, стига. Упс. Видяем какво ще се получи. Опа! Много интересно нещо. Значи, какво получаваме тук? Същата грешка. Тоест не е същата, но е подобна. Нека да спреме, да направим така, да сега двете. Сега ще коментирам това. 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 Остана. Да. Ще съм направил една функция, която вика сама себе си, докато спре да обработва. Това се постига с един параметър, който се задава на самия execute. Колко време след кое изпълнение на функцията сама себе си да спира изпълнението. Принципно по подразбиране е 64 пъти, но да няма спомена да се какво се получи. Аз се придъбра тук. Интересно. Добре. Значи, принцип, тук се показва грешка. Тук се показва на кой ред точно какво се случва. Както виждате, тук 64 пъти се повтаря функцията и след това дава, че нивото, което сме задали за повторение на функцията е преминато и повече не може да се работи. Ето една наистина много полезна възможност на този модул. Това е профилиране. Тоест тези неща, които са важни, за да се види точно как една програма работи. Какво имаме тук? Къде се намира файла? Какви функции се изпълняват в самия файл? Т.е. функции, които не са на PHP изцяло. След това имаме колко време се е компилирал код, който да бъде направен така, че Zend Engine, на който работи PHP, да го разпознае. След това, за колко време са се изпълнили функциите в този файл, включвайки и ако имаме include или файла с require. Следващото е за колко време са се изпълнили всички останали работи, общо между първото и второто и тотал събрани ето тези 4 времена.
Следващото, което може да видим, е трейс на функциите, на кой ред, коя функция се изпълнява. Също е много интересно да кажа, че в версия 2, която аз много исках да покажа, тази функция, на където имаме грешка, както в презентацията, наистина съжалявам, че не мога да покажа. Ето тук се показва цялата функция с всички параметри, които сме й подали, и там, където липсва третия елемент, или там, където има грешка, с червено пише точно каква е грешка. Примерно, че имаме null, т.е. че няма нищо, или че нещо е сбъркано. Но това са неща, които имат зависимост от тази функция. Мисъл, сега ако имаме тук някакъв парсерър, отново ще направи парсерър и няма да ни покаже нищо друго. Но поне ще имаме някаква начална информация. Вече, имайки включен профайла, цялото приложение, както и всички останали негови части, могат да бъдат профилирани в една определена папка и след това с някои от туловете, които се прилагат към Xdebug, можете да се направите пълна диаграма на всички процеси, на всички времена, които са ви отнели за изпълняването на една програма. Тоест, ако работи един портал, всички тези неща са много важни, понеже може да знаете къде е проблема. Ако нещо се бави 20 минути и накрая да даде някаква грешка, каквото ви запишем там или нещо от този род, може да видите точно къде се крие проблема. Тоест, може да се направи един много хубав дебут на цялата система. Нека продължим по презентацията. Така. Значи, имаш ли някаква разлика между двете грешки? Видя ли някаква разлика? Да или не? Не, въобще. Ако е не, значи, да, на мене ми се спи със сигурност. Обаче демонстрацията леко се ме омазва, понеже се оказа, че модулът не е този, който искам, но наистина може да си го свалите, компилира се само за някакви минути, или свалите готовия модул и да си го изтествате, а когато решите, че ви е полезен, може да си вземете хубава версия директно от сайта. Така. Освен като модул, директно в PHP, може да ползваме функциите, които носят този модул. Аз показах в предната демонстрация два от тях, но ако ползвате версия 2, тези функции почти няма да ви трябва. Понеже всичко, ако включите на автоматично дебъгване, абсолютно всичко ще ви се покаже на екрана или ще се запише в директорията, която сте дали за профил, и после с туловете, които желаете да ползвате, които са вградени в Linux, или може да си свалите, да си компилирате, може да видите абсолютно целият процес на работа на сайта, както и неговите слаби места. Също една много хубава функция има за колко време се изпълнява скрипта, което принципно на PHP става с 6-7 реда код. Така, другите функции, на които няма да се спирам, понеже трябва да спим тук, това са Remote Debugging, това, което се правеше до сега от един екстеншън на Snag за Remote Debugging, това, което струваше сумати пари в Zen Studio, това може да го направите ако ползвате обикновен редактор за код, също вече го вграден в някои други, но те са комерциални. Има си клиенти, има си абсолютно всичко, което може да си ги изтеглите и да си правите дебъг на отдалечен сервер, да правите дебъг при вас. Други настройки, както казах, те са много. Наистина трябва да прочетете, ако се интересувате и да направите разлика между 1 и 2, понеже повечето нещата няма да работят в двете версии. Както и има изисквания точно как трябва да е компилирано PHP, за да работи нещо по определен начин, както желаете. Тоест има много настройки, трябва да се отдели доста време, за да може да се получи нещо наистина стабилно. Да, има още много възможност, ако искате да си научите. Полезните връзки. Документацията, процедури за инсталиране, най-хубавия линк третия за поддръжка, който
както ви казах, много бързо се действа и може да ви бъде даден и помощ, ако имате нужда и всичко останало. Четвъртия линк е на създателя, Derek Rettles, и другите два са познати. Имате ли въпроси? Просто за решаването на първата грешка, има ли възможност да покаже Xdebug информация за функцията? Какви са параметри? Да, има, но версия 2. Значи версия 1 няма версия 1, главно е направена за да видите за колко време се изпълнява кода, как се изпълнява, кои процеси отнемат най-много време, докато във втората вече за error reporting е направено много. Всичко излиза, с червеничко е показано, нали, как трябва. Моят дизайнер, като видя 5-6 таблици в червено, зелено и синьо, казаха ми да бяха направили нещо по този въпрос. Много зле изглежда. Още един въпрос. Да. В Xdebug, освен като extension, може да правите друг начин да се закачи на пишка? Да, може с DL да се зареди. Въпросът е вашия хостинг провайдер да го позволява и да сте си го компилирали сами. Защото после става беля. Друг въпрос има ли? Какъв овърхед има този дебъг модул върху изпълнението на това? Значи, целият execution time с и без дебъг се увеличава някъде с 1%. Което е доста, но той се пуска един път дебъг. Да видите какво къде не работи, а не всеки път. Колкото трябва. Тоест вече като се пусне край. Дерек, като дойде тук, ще говори ли по-подробно по него? Дерек ще говори за бизнес PHP, но после като съберем на бира, може да се говори за всичко. Той е повече делове. Каквото такова сега. Няма да сме придърчили. След първата вече не съм брои. Това е. Благодаря ви и успехи.